Днес официално бе открита новата сграда на кметството в Кошарица. Тя е триетажна, многофункционална и обединява на едно място кметство, библиотека, конферентни зали, лекарски кабинет, пенсионерски клуб, отделение за полиция, поща и данъчна служба. Събитието започна с празнична програма и тържествен водосвет, отслужен от отец Димитър. Кметът на Кошарица Павел Павлов поднесе благодарности на община Несебър в лицето на кмета Николай Димитров и председателя на Общински съвет Несебър Благой Филипов за подкрепата и помощта, която са му оказали за реализирането на този проект. Кметът на община Несебър Николай Димитров сподели, че община Несебър е една от малкото в страната със социално ориентирана политика и добави: Тази европейска визия вече е тук факт на лице, тази многофункционална сграда, където ясно личи присъствието на местната власт. Няма да изброявам какви функции има в тази многофункционална зала, само ще кажа, че тук отдавна живеете чужденци и Кошарица най-близко до Слънчев бряг е едно европейско селище и ние сме длъжни да поддържаме и за бъдеще неговият имидж. Събитието не мина и без подаръци. Председателят на Общински съвет Несебър и Дружеството на несебърските художници бяха подготвили по картина за новата сграда, а Общинска администрация Несебър подари телевизор за нуждите на кметството. Малко преди всички да разгледат новооткрития обект, кметът на община Несебър Николай Димитров, председателят на Общински съвет Несебър Благой Филипов и кметът на Кошарица Павел Павлов прерязаха тържествено лентата пред входа на многофункционалната сграда.